Здравейте на всички, които гледате и добре дошли в първи епизод от поредицата до Молдова и обратно. В тази поредица от клипове искам да ви представя нашето пътуване от отправната ни точка София през Букурещ и всички градове в Молдова и Приднестровската Молдовска република, които успяхме да посетим. Целта ми е да ви запозная с Молдова, една наистина интересна държава, която макар и да е считана за една от най-бедните страни в Европа, тя си има своя чар и бих казал, че е рай за любители на транспорта като мен. Ще разберете защо в следващите епизоди, а сега ще ви разкажа за нашия първи ден в Букурещ, Румъния. Пътувахме с редовната автобусна линия София-Букурещ на Фликсбус, заминаваща в 23:00 и пристигаща по разписание в 6 часа и 5 минути в Букурещ на следващия ден. Препоръчвам този вариант за пътуване, тъй като е наистина бърз, удобен и много по-изгоден спрямо влака, с който се пропилява така или иначе цял ден в път. Понеже вече сме в Шенген, не стояхме много на границата, но все пак се качи гранична полиция и ни провери документите за пътуване в автобуса. Пристигнахме към 4:30 сутринта в Букурещ, около час и половина преди указания час по разписание, което е наистина впечатляващо за мен. Озовавайки се толкова рано сутринта на автогара Милитари, нямахме много опции и си хванахме първия тролейбус до центъра. След като се помотахме малко и заснехме няколко превозни средства, решихме да хванем трамвай до гара Де Норд или северната гара на Букурещ, най-голямата пътническа ЖП гара в страната. Както винаги, още от ранни зори гарата е натоварена, посрещаща първите нощни влакове, пристигащи от различните краища на Румъния и отпращайки ранните пътнически влакове. Гара Де Норд неизбежно винаги ми е била отправна точка за където и да е в Румъния, но винаги отделям време за влаковете поради голямото им разнообразие. За разлика от България, в Румъния има и частни ЖП превозвачи и на гара Де Норд можете да видите влакове на Астра Транскарпатик и Трансферовияр Калатор, освен националния превозвач ЧФР. И така, вече е светло и се отбихме до съвместно тролейбусно и електробусно депо Ватра Люминуаса, където се помещават новите тролейбуси Соларис и китайските електробуси, доставени преди около година и половина. Депото все още обслужва и старите тролейбуси Астра Цителиси и Карус 415. След това поснимахме малко транспорт на фона на националната арена, която е недалеч от депото. Това е футболен стадион, открит през 2011 година и с близо 56 000 седящи места. Това е най-големият стадион в Румъния. На него освен футболни мачове са провеждани и концерти на Депеш Мод, Металика и други известни групи. Следващата ни цел е железопътната линия Букурещ-Олтеница. Влаковете не тръгват от гара Де Норд, а от Титан Суд и затова се отправяме към транспортен център Пантелеймон, откъдето можем лесно да се доберем до гарата. До транспортен център Пантелеймон може да се стигне с трамвайни линии 14 и 55. Съществува и услугата Park and Ride. Паркирате автомобила си и ползвате градския транспорт към града. Оттам тръгват и множество междуселищни автобусни линии, а метростанция Пантелеймон е на около 4-5 минути пеша. Гара Титан Суд и метростанция Република са на около 15 минути пеша, но пътят не е добре обозначен и затова ви предоставям маршрута, по който ние минахме. Успяхме да хванем влака в последния момент, няколко минути преди да замине, даже успяхме да си вземем билети от касата. Линията в момента е обслужвана от частния превозвач Трансферовияр Калатор и се движат два модела дизелови мотриси VT624 и VT614, закупени втора ръка от Deutsche Bahn Германия. Мотрисите са преминали през модернизация, като VT624 са произведени през 60-те, а VT614 през 70-те години на миналия век. Пътувахме с по-стария модел мотриси и въпреки възрастта си возят като нови. Поддръжката определено е на ниво, за което говореше и чистотата във влака.
началото на трасето малко след Букурещ се изгражда нова пътна инфраструктура. Линията е еднопътна, не е електрифицирана и носи номер 801 в железопътната схема на страната. Дълга е 60 км и има 18 спирки. Пусната е през 1911 година и от тогава до 21 март 2012 година е била обслужвана от националния превозвач ЧФР. Гара Титан Суд е носила името 23 август, кръстена на завода, който се е намирал в непосредствена близост до нея. Преди е имало и директна връзка с гара Обор, но от началото на 2010 година връзката е прекъсната. На крайната гара Олтеница нощуват съставите. Там престояват и мотриси, които вече не са в движение и вероятно служат за донори. Точно до ЖП гарата се намира и автогарата, на която открихме два интересни градски автобуса МАН, макар че те не обслужват градските маршрути. Те биват обслужвани от наскоро доставените китайски електробуси и същия модел можем да открием и в Букурещ и в много други румънски градове. Пристигнахме обратно в Букурещ и се отправихме към северната част на града. Планът ни беше да посетим къщата музей на Чаушеску, но нямахме предварителна резервация и за съжаление не бяхме допуснати. Така че ако сте планирали посещение там, гледайте да резервирате поне няколко дни по-рано. Използвахме възможността да разгледаме красивия парк Бордей в района и продължихме към летището, където посетихме наистина впечатляващ музей на автомобилите Циряк Collection. Този музей е уникален, тъй като е първата част на колекция в страната, посветена на впечатляващи автомобили и мотоциклети, произвеждани между 1899 година и наши дни. В галерията са изложени над 150 превозни средства от общо близо 300-те, които притежава господин Йон Циряк,
и всяко от тях има специална история. Посетителите могат да научат интересната история на предишните им собственици, които са световно известни знаменитости. Това е единствената колекция в света, която събира на едно място 6 класически серии на Rolls-Royce Phantom, произвеждани до 1972 година. Музеят има 31 международни награди и призвания и е посещаван от около 280 000 души годишно. Музеят е открит през 2013 година и се намира в Отопени, точно срещу международното летище Хенри Куанда. След кратка пауза в центъра на града се върнахме обратно на гара Де Норд, за да си хванем международния нощен влак за Кишинев, Молдова. Поехме на път към Кишинев и ни предстои цяла нощ пътуване с този нощен влак, но не бих казал, че това ще бъде скучно. Вагоните са молдовски и са още от времената на Съветския съюз, което привлича много туристи в последните години, имащи за цел да пътуват именно с този влак. Той е съставен от 4 вагона, като единият е смесен с спални места и бюфет. Пътува в състав с румънски вагони до Яш, след което към Молдова продължават само молдовските вагони. С това приключва първи епизод от поредицата до Молдова и обратно. Надявам се да ви е било интересно и в следващия клип ще започнем с останалата част от пътуването с влака вече на молдовска територия. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!